Здравейте, дами и господа! В настоящото видео искам да ви представя една въздушна пушка. Е тази пушка. Както виждате, тя е от полимер. Горе е с оптика за по-далече разстояние и за стрелба на по-дребни мишени. Както виждате на приклада, пушката е от Гамо. Гамо е известна качествена испанска фирма за производство на въздушни оръжия. Тази пушка е от онези видове въздушни пушки, които не изискват допълнителен консуматив като въздух или газ. Тя е с вътрешен механизъм, пружинен механизъм. Пушката е сравнително лека, бих казал, не е от най-леките пушки, но е сравнително лека, тежестта е балансирана и е много удобно за стрелба. Ръкохватката и приклада са много удобни. Приклада има отзад, задната част от приклада е гумена за омекотяване на рамото и съответно дръжката е много удобна, ергономична дръжка за продължително използване на пушката. Цевта, разбира се, е стоманена. Пушката е без пълнител. Тя работи с чупеща цев. Така и слага се проектила и стреля. Еднозарядна е пушката, без пълнител. Към пушката съм сложил оптика на Валтер, немска фирма Валтер. Както виждате, ако се вижда добре, Валтер 3 на 9 на 44 с голямо разширение оптиката. Но пушката си има и механични мерни прибори за стрелба по по-големи мишени. Механични мерни прибори, но понеже аз стрелям и по по-дребни мишени и заради това съм монтирал оптика. Монтажът на оптиката съм много доволен от монтажа на оптиката. Той е с релсата, Пикатини релса, допълнителна съответно приставка за закрепване на оптиката, връзката с Пикатини релсата на пушката, тъй като пушката все пак има има откат. Казахме, че цевта е стоманена, но останалата част, приклада, дръжката, където е спусъка, е от здрава полимерна пластмаса. Разбира се, понеже е испанска фирма Гамо, хубаво е да ви покажа, че това не е някаква китайска или фалшива изработка. Тук, ако се вижда добре на камерата, не съм сигурен, пише Made in Spain. Т.е. това е произведено в Испания и Гамо Shadow Hicks е цялата марка на пушката. Механични мерни прибори има, но аз предпочитам да ползвам оптика. Пушката е 21 джаула, което означава, че не подлежи на уведомление в полицията, в служба КОС, 21 джаула. Компактно, удобно. В едно от моите други видеа съм ви представил стрелба с нея. С какво стрелят тази пушки като цяло въздушните пушки? Разнообразие от боеприпаси има, но основните боеприпаси са съчмите тип чашки. Като тази, например, само да я покажа. Тази, ако се вижда добре, тази, да, ето вече ви се вижда по-добре. Тип чашки, съчмите вътре са кухи и са доста лекички като тегло, затова тия съчми, тия чашки са предназначени за по-дребни, по-слаби като мощ оръжия. Чашките, но това, което аз обичам да стрелям най-много, са едни такива специални боеприпаси, които се наричат слъгове. Те не са обикновени съчми, те вътре са плътни. Ето виждате, отзад няма вдлъбнатина, което означава, че това е вътре плътно. Оловно плътно и затова и теглото е по-голямо на тези вид боеприпаси, което означава, че при вятър не се отклоняват и са по-точни, особено при по-далеча стрелба. Разбира се, има и други боеприпаси, така че това иска да ви представя в това видео. Хубав ден!